всеки все по-добре. И дано, когато излезем от студиото сега, видим, че времето е много хубаво и могат да се правят летни неща, но за сега се гмуркаме в къде е дълбокият интернет, където се обсъжда новият епизод от шоуто на Опра Уинфри и принц Хари. Добре, просто Хари ще го наричам. Изчакай! Да, wait for it. Точно така, Гери. Ето, че ти си прихванала. Интересно е, тематиката, споменавали сме в предаването за тази продукция. Тематиката е психичното здраве и гости ще бъдат, нали, сега за да не тръгнем веднага, принц Хари си прави негово, реалити или той е отново в център на абсолютно всичко. Гости ще бъдат Леди Гага, Глен Клоус и други интересни хора, които са минали през травмиращи моменти. Но интересно е това, което разказва той, защото ще ни помогне да разберем някакси, често обсъждаме нещата, които се случват покрай него и неговата съпруга Меган Марка, защото това е нещо, което вълнува доста хора. Да, много го е травмирало цялото това напрежение да не се показват емоции. Всичко, което се случило с майка му и тази невъзможност той да ги изрази, е било наистина ужасно и е довело до паник-атаки. Споделя, наистина много откровен, споделя, че дори имало периоди, в които единственото, което е искал, е да употребява алкохол. Споделя, че е бил склонен, каквото и да значи, склонен бил да пие по цял ден и да взима дори наркотици. Всичко, което може да го накара, може да накара начинът, по който се чувства, да се затъпи. Явно е било наистина много свирепо. А пише ли кой е сценариста на цялата тази история? Ама това не е хубаво така да се казва. Ами добре е да се каже. Ами аз не мисля, защото не знаем, дали той е изгубил майка си като малко момче. Едно от нещата, които разказва е, че когато е ходил за това, показвано по телевизията безброй пъти, когато върви зад ковчега на майка си, на него не му е било позволено да показва каквато и да било емоция и всъщност хората около него, публиката, ако мога така да се изразя, е плачала, ридаела, той не е имал право на това нещо, те дори не я познават, а това е неговата майка. Тоест, това е такъв тип травма, имайки предвид какво се случва в... Аз съм съгласна. Да, не можем такава лека. Да сме съгласни, аз ще кажа, че Хари и Меган са най-пострадалите от психически атаки хора в днешно на света. Те не твърдят, че са най-пострадалите, просто отварят тема за разговор, защото много хора преминават през такава тежка, драматична, т.е. не много хора, майка много е била хора. Принцеса, която е загинала в катастрофа, преследвана от папараци, от медии, които са били, всъщност нещо друго интересно, което ми попадна сутринта, нали, имаше разследване, разследват BBC за тази интервю беше дала. Да, много популярно интервю с Мартин Башир, мисля, че се казваше водещият, който се оказа, че те са лъгали и манипулирали. Вече има доказателства, че много хора в BBC са знаели, че тя била лъгана. Показали са и някакви фалшиви доказателства за изневяра. Т.е. ясно е, че е имало изневяра, но някакви неща, които да я направят още по-чувствителна и да тя да поиска, да, по-уязвима и да иска да говори за тази тема, което е, като се помисли, защото това е едно от нещата, които тотално я е отчуждило все още повече, е разделило семейството и е просто, нали, ти като живееш в тази... от преди това. Според мен, наистина, да, някъде по средата, със сигурност има травма и Хари още от дете, но са се намерили, нали, продуцентски интереси, за да може да вкарате телевизионен продукт. Хайде да бъдем по-обективни. За да не ме обвините тук и че съм и кръблофоб, и правя такива изказвания. Със сигурност Хари е голяма трагедия. Това наистина. Страдал е не по-малко от брат си. И той е имал къде да изрази тази емоция със сигурност. Но когато е трудно е на площада пред всички, или той просто има желание да покаже на всички колко много страда за майка. Ще мислиш, че имал къде да изрази тази емоция, да, и още... Там са други, тотално други разбирания, по абсолютно друг е етикета и каквото и да си мисля, не имам... Трагедията е голяма. Да. Добре, дайте сега тогава, добре, да не е толкова трагично, нещо готино мога да ви покажа. Искате ли? Така ще бъде по-добре. Да, вчера четвъртък е бил Световният ден на пчелите. Световният ден на пчелите и Анджелина Джоли отправя изключително силно послание по много, много впечатляващ начин. Цялата покрита с пчели.
Стояло е така 18 минути. Видеото е направено с подкрепата на National Geographic и още няколко други марки. Всички по време на тази сесия, защото той има и снимки, и видео, са били облечени с специални костюми, които съм сигурна, че Гала добре познава такива предпазни. Не, този не го познавам, иначе не, този не, това не е костюм. Само единствения човек, който не е бил облечен, така е без предпазни средства. Била ли ожилена? Ами, не открих информация да била ожилена, но споделя, че е било така малко притеснително. Три дни преди да се заснеме това нещо, не е трябвало да се къпе, защото за да не ги... по някакъв начин шампуани и всякакви есенции, химически, колкото и всичко, цялото козметика, която използваме да е био, все пак се има да не има. Тази снимка тотално видоизменя понятието на да бръкнеш в кацата с меда. Да, аз пък казвам, че е много положително, защото без пчели нашата планета ще изчезне. Право на Анджелина, това е смислено. Браво, идеята на кампанията е точно това, да разкаже колко жизнено важни са пчелите и всъщност цяла кампания за да се обучават жени, които да са... Как е това правилното? Да се грижат за пчели? Има си не пчелари, има ли нещо друго? Пчелари ли просто? Странно е, че дори сега има много хора, които мислят, че пчелите единственото, което правят или което ние правим, да им взимаме меда. И забравят за опрашването и за всички други работи, които са абсолютно жизненни. Според мен е редно Гала ти да заснемеш такава сесия, предвид и твоя партньор в живота. Малко е неудобно, че не си. Ами, може да ви покажа. Добре, чакайте за вдъхновение. Имам още нещо за вас. Парис Хилтън. Парис Хилтън, приятелката на Гала, която доскоро беше на профилната снимка в Инстаграм, също е почела този ден. Тя била малко по-облечена от Анджелина Джоли, нещо, което по принцип не е чак толкова характерно за Парис. Аз съм и фен, харесвам я, симпатизирам ми. И ето ви тя така, че Гала поне нещо е и такова. Може да. Такова аз имам снимана с костюм. Такъв се. Тук ако се състезавате по фехтовка, не искам. Искам предишното. Аз искам Гала да облечем в костюм на пчела и да тича из студиото и да вика бзз. Това би се гледало според мен, но като говорим за гледане, трябва да обърнем внимание на хората, които ни гледат всеки ден и се включват в коментарите, отговарят на въпросите, които задаваме. Понеже днес в предаването показахме, много забавна, чак много не, но да кажем забавна онлайн игра, в която може с така натискане и цъкане да похарчи всички 160 милиарда долара на Илон Мъск. Аз не успях, цъках тук цял ден, докато се вършеше работа, но да видим, попитахме в тази връзка нашите зрители, какво е първото нещо, което ще си купят, ако имат 160 милиарда. И Джулия Петрова е написала работно място в предаването. Аз мога да ти кажа как вървят тарифите сега. Има и някакви хора за смяна, по-ниско. Да, имам някакви хора за смяна. По-малко е, по-малко. По-малко е. Отдолу Благовест Узунов иска да купи Гала. Не знам, не му достигат, само 10 милиарда не му достигат. Да, нали 170. Вие защо ми предава? Аз ще си преценя. Аз казвам. Ай, толкова не му достига, толкова 170. Му достига. Айде, аз ще видя колко му достига и колко може пак да му достига. А моята данъчна оценка. Най-натам. Така, отдолу Десислава иска... Първото нещо, което би си купил от Десислава е място в 131-та целодневна детска градина в София. Е, това е. Актуален коментар. Един наистина актуален проблем, който се върти в социалните мрежи тези дни. Много хора завиха желание да си купят такова... Детска градина. Да, и детска градина направо. Ето още едно място детска. Кемпер, последен модел искат. Няколко килограма череши. Да, попадна ли ви новината за 30 лева за кило череши? Това е всяка пролет. Има и за повече. Даже на пазара е там. Да. Но има и за много по-малко, така че търсете тези, които са за по-малко. В момента вчера съм купил, ял съм. А, добре. И Нешев пише, че иска да си купи Левски. Там не знам как са цените с Левски. Да, нормални цени. Отново детска градина имаме. Остров. Ей, това е интересно. Ще си купя къщи във всяка държава, която искам да посетя и един самолет да ги обикалям. Гери, ти нали си математик? Искам да ми изчислиш кога минават 40 дни от Велик ден, кога свършват, защото до тогава съм обещала да съм добра с Дарко. Имаше още някъде около 15 дни горе-долу, тъй като някъде началото на юни се пада тези 40 дни. Свърши сезона, Гери. Има да почаснеш още малко. Да, защо? Ох, направо се изприщвам, но ще издържа. Много си сладък, Даре. Много си сладък. Кажи чао на зрителите. Чао, зрители. Чао, чао, всички.